телеше газето. Тя ми вика, ти си бати рапето, най-специалният гост в МВР-то. Тия пъчове ги варя от мазето. Не ми се дърпай, защото съм нахален, леко скандален, доста гениален. Аре бе, не съм чак толкова брутален. От всичките ми агенти всеки е федерален. Дай му не гумачи, дай на Макс усили. Баса ми да гърми, не го правим за пари. Как беше на български? Strawberry. Ай момче, ходи ги raspberry. Според брегера на пътна полиция сте с 1,8 промила алкохол в кръвта. Ко? Не. Ами бях изпил една чашка вино. 3, 2, 1 и пръскаме всички пайнери. На всеки ъгъл е пълно с памери. Изчезвам като дим, ходиме намери. Флоу ми ги докарва до Алцхаймери. 3, 2, 1 и пръскаме всички пайнери. На всеки ъгъл е пълно с памери. Изчезвам като дим, ходиме намери. Флоу ми ги докарва до Алцхаймери. Натискам педала на БМВ-то, обикаляме район, много хъсъл е хлапето. Само знае, няма първо, второ, трето. Правя ми си кефа, защото леше газето. Само правим тайм и играем на соло. Тая путка искам да я видя на голо. Няко да стане, няма да ма хване, защото синия буркан го обръщам по таван. Каркай тип-топ, дрифтинг нон-стоп. Няма хлоп-троп, пълен бял дроп. Твоята ми вика, touch my G-spot. Всяка сутрин се събуждам на зоб. Това, щупи ми колата. Ударили сте 6 коли. Колко? 6. Не е верно бе, госпожо. А колко? 18. 3, 2, 1 и пръскаме всички пайнери. На всеки ъгъл е пълно с памери. Изчезвам като дим, ходиме намери. Флоу ми ги докарва до Алцхаймери. 3, 2, 1 и пръскаме всички пайнери. На всеки ъгъл е пълно с памери. Изчезвам като дим, ходиме